Днес продължаваме музикалната вълна. Още една много класическа песен. Знаете, че вчера тук се изви страшна буря. Не беше страшна, беше лекичка. И днес отново съм с вас, аз с вашата лътка, шарена, шамантна, хубава, весела, смихната и така нататък. Натам е ясно. Натам върват облаците, май, или пък едните насам, другите натам ще се сблъскат скоро, май. Така като гледам. Тези тука май идват насам или отиват натам, едно от двете. А пък онези, ето онези там, май идват насам или отиват натам, едно от двете.